Здравейте! Темата днес е книгата Лейди Макбет и авторката й Ава Рийд. Вчера получих книгата и реших да се поинтересувам съответно и от авторката. Защо направих това? Нека първо прочета рецензията и след това ще обясня. Тя знае какво се говори, че очите й предизвикват лудост у мъжете. Тя знае, че ще бъде дадена за съпруга на един шотландски звяр в човешки облик, който не оставя воинската си същност пред прага на спалнята. Тя знае, че животът във враждебния мнителен двор ще бъде игра на оцеляване, изискваща цялото и коварство и скрити вещерски дарби, за да се измъкне невредима. Тя обаче не знае, че съпругът й също пази своите мистични тайни. Не знае, че едно пророчество го обгръща като броня. Не знае, че магията е много по-мощна и опасна, отколкото осъзнава и че е способна да заплаши реда, наложен в този свят. Все още не, но ще узнае. И така, какво открих за авторката Ава Рийд? Тя е родена през 1996 година в Манхатън, израснала е в Хобокен и днес живее в щата Ню Джерси. Завършила е Барнард Колидж с специален интерес към темите за идентичността, религията и етнонационализма. В своите произведения умело преплита теми като митология, легенди, психологическа дълбочина, сложни женски персонажи и символика. Защо аз проявих интерес? Първо, Лейди Макбет е едно от най-известните произведения на Шекспир. Второ, който е наричан Лебеда на Ейвън, тъй като е роден в Стратфорд апон Ейвън. Фен съм на Шекспир. Първо. Второ, проявявам интерес към келтската култура и традиции, към древните лечителски похвати и познания, съответно. Отделно от това, проявявам интерес към темите от новото време, темите, които ни вълнуват днес. И те са именно как да ги формулирам? Медицина, експериментални общности, расизъм, дискриминация. Вярвам, че всичко това би могло да бъде открито в книги, подобни на Лейди Макбет. Надявам се тази авторка да оправдае очакванията ми и с нетърпение ще започна да я чета, като съответно мисля да отделям в кратки шортове някои теми, които да разисквам с вас. Разбира се, надявам да се породят такива, защото се е случвало и да попадам на не толкова неоправдаващи очакванията ми книги. Така, приятен ден от мен. До следващия път.